Добре дошъл в Софтуерния университет. Тук можеш да се обучаваш с най-новите технологии, платформи и инструменти, като ти помагаме да станеш успешен софтуерен инженер и да започнеш работа. Тук е идеалното място да се запознаеш с хора със сходни на твоите интереси, да създадеш ценни контакти и да станеш част от една силна и задружна общност. Софтуерния университет си партнира пряко с десетки компании от IT индустрията, които в даден момент от твоето обучение могат да се превърнат в твоя бъдещ работодател. Всичко започва с безплатния курс Programming Basics, който стартира в Софтуни всеки месец. Той има за цел да ти даде основни познания, нужни за да направиш своите първи стъпки в програмирането. Ако нямаш възможност да се обучаваш присъствено, може лесно да се включиш като онлайн студент и да следиш всичко отдалечено. Всички занятия се записват, домашните се качват в сайта и можеш да се упражняваш от нашата онлайн система. Всичко, което трябва да направиш сега, е да отвориш сайта на softuni.bg и да кандидатстваш. Скоро ще получиш информация дали си одобрен. Справиш ли се с повече от половината задачи на приемния изпит, ставаш част от основната програма на Softuni. Започваш в тех модула, където се запознаваш с най-търсените софтуерни технологии до този момент. .NET, Java, JavaScript и PHP. След като вече се насочил и си избрал своята предпочитана професия, започваш обучението си с нея. Още по време на обучението си при нас, ние ще съдействаме за кариерен старт, предоставяйки възможност за стаж или работа в наши партньорски фирми. След като завършиш Софтуни, получаваш официална диплома с професионална квалификация. Честито! Какво още чакаш? Бурни се в вълнуващия свят на програмирането и информационни технологии и намери своето призвание. Просто отиди на сайта ни, softuni.bg, и кликни оранжевия бутон Кандидатствай. We'll be right back.